Здравейте, приятели, днес сниме нови клип на Кошварел и да ни познаете какво намерих. Окей. Ето това намерих. Говоря си на вятъра просто. И как може? Той ми е дал Inferno Dragon и 4 скелечета за после. Цъка. Ще ти пробада. Удрай. Пускам. Ами, Baby Dragons. Това викам, че съм унищожил само колата. Една принцеса, пък това ли аз? Принцесо Кирил! Гледайте го, две коли, нямате нещастни към. Добре, правим още секунда, хора. I'm the one. Избира фак! Роки. Топ въпрос направи. Принцес! Пека, естествено. Той кои ли ще ми е дал? 5. То за бъмно. I'm the one. Верно, аз го избрах. Значи пусна ето. Приятели, напишете в коментарите дали съм слаб или не според вас. I'm the rocket. Yes! Още на пека. 7-7. Айде, тук сега ще ги бих. Аз едно играя с някакви от първа реда. То сигурно играя. Окей. Чакаме някой си да ни приеме. Ще правя лицови. Бай! То де приеми. Ще ми се отвори в гъза. Предава. Добро. Сега виждам, че не бях прав. Исках да спечеля. Айде. Толкова много, че забравих какво означава да бъдеш истински лидер. Затова започвайки от сега, Джордж Вашингтон беше лидер на малките щати. То да играй, ще мини целата време. Може да посетете това покрепите кончория.
Хора, знам, че е скучно и няма да искате да го гледате. И затова сигурно ще спрете клипа. Който гледате. Роби стана първия президент на Съединените щати. Това също ли беше част от плана Рейвън? Защото не е валяло всеки. Но не видях, че вчера валя дъжд, Майкле. Ударих си крак. Ай, же прими, бе. Айде, ще го направя в едноразие. Това е новия сезон на малките сладки полета. Да, еднорогите си твърде силно и